Пловдив. Аз пак се завръщам в стария град, подгонен от носталгията по неговите умислени, тихи улички. Или може би доведен тук от суетната илюзия, че този път ще разгадая тайната на неговото топло и нежно притегляне. Че ще разчета най-сетне загадъчните послания на хилядолетията, притайни в неговите сенки и тишини, в полета на птиците, в древните камъни. Разхождам се из уличките и се опитвам да чуя стъпките и гласовете на хората, живяли някога по тези места. Те говорят за първото селище, възникнало тук преди повече от 6000 години, за загадъчния тракийски народ, оставил най-старото наименование на града Евмолпия, за войните на Филип, бащата на Александър Македонски, за римляните и славяните, за прабългарите. Разхождам се из уличките на стария град и се опитвам да го видя с очите на онези художници, които завинаги се свързаха с него и стигнаха до най-българските измерения в своето самобитно изкуство. Защото Пловдив е преди всичко града на националното възраждане. Времето, което остави забележителни образци на архитектурата, съчетала сякаш българското чувство за хармония с интимността и уюта на домашното огнище. Пловдив. Първият по значение град в България след столицата София. Пловдив в центъра на България и България в центъра на Балканите. Един кръстопът на историята. Място за среща на добри и зли ветрове, на плодотворни влияния и на разрушителни нашествия, на самоотвержена съпротива срещу друговереца, поробител, на мечтателни иконописци и на герои, и на тъжни песни. Изстрадалите хора са добри. Добрите хора са гостоприемни, като добрите градове. Пловдив е от най-добрите градове на моята памет. Дали този град е устоял през вековете, защото не само в благодатни, но и в сурови времена остана важен кръстопът на керваните от изтока и запада, многоезично тържище, оживено, гостоприемно средище за обмен. А там, където хората се срещат, за да обменят хляба и солта си, там и свой, и враг пазят подслоните неопожарени и изворите чисти. Едва ли в друго време през годината тук могат да се чуят толкова различни езици от всички меридиани. Но вероятно всички разбират езика на модата и затова тя има толкова широко поле на изява по време на панаира. И той че записва нещо.
Традицията е неделима от ритуала, а ритуалът е паметта и въображението на народа. Кукери, шумни, дяволити и игриви маски, фантастична рожба на българската селска демонология, дошли до нас от незапомнени езически времена. Те са нахлули в централната улица, да приветстват гостите, да прогонят злите духове, за да има повече деца в къщята и повече плод по дърветата, за да бъде и тази година панаирът плодоносен, добър и мирен. Кукери. Един весел поздрав към днешните хора, долетял до нас от отдавна гаснали шамански огньове. Пазарища за цветя има навсякъде по света, но за Пловдив това е нещо ново, защото не се продават цветя в град, в който всеки двор е цветна градина. Така е било. Някога. Сега бетонната вълна на многоетажните комплекси неумолимо обкръжи и стария град, но той не се подчини, не се предаде и продължава съпротивата си. Съпротивлява се с крехки, лесно уязвими, но достойни оръжия. С цветята и чемширите на дворовете си, с старите акации и тишината си, с меланхоличното ромолене на мраморните си чешми. Ще оцелее ли старият Пловдив? Мисля, че да, защото в арсенала на съпротивата му се включи едно несъкрушимо оръжие – изкуството. Къщите от епохата на българското национално възраждане станаха първите концертни подиуми на големите артисти на България. Българско национално възраждане. Това е онзи разгорял се в недрата на петвековното османско иго огън на национално самосъзнание, на чувство за идентичност на една нация, което възвърна българските значения на музиката и на тъканите, българския дух на домовете, на дърворезбите и на мечтанията. Може би затова младите поколения талантливи музиканти, поети, художници така често се завръщат в стария Пловдив като в стара родна къща, за да се докоснат до неразгаданите му извори, до мъдрата тишина, преди да поемат своя път към Европа и света. И Пловдив винаги ги отпраща на това дълго и трудно пътешествие, наречено изкуство, с добрата си безмълвна благословия. Квартет Димов, известен по всички континенти като български квартет. Утре, може би, той ще лети, за да се срещне със своята публика в Париж и Рим, Москва и Лондон. Утре. А днес известният цигулар Минчо Минчев е отново в тази стара къща, между своите почитатели от Пловдивската консерватория, които първи ще чуят и оценят новото му изпълнение.
И като се опитвам да открия, може би малко лекомислено, истината за този град, живеещ вече толкова векове, без да се изтощи, без да разпилее енергията си, за да остане и до днес така разхитително витален, стигам до най-важното от неговите измерения – човешкото. Жителите на Пловдив. Едно от чудесата му, които предопределят неговото странно притегляне, неповторимия му ведър климат. Този бързо растящ, социалистически по структура и модерен град с почти половин-милионно население, застрашен от алиенацията като всички съвременни урбанизирани градове, хората му не допуснаха да загинат чудесните ценности на някогашното селище, добросъседството, фамилиарността, ежедневната човешка връзка. Ето защо не замря, не се удави в студените води на съвременния голям град, традиционния Пловдивски център. Място за изпълнение на ежедневните ритуали на човешкото битие. Просто да минеш от тук всеки ден. Просто да зърнеш някого, да кимнеш или да се усмихнеш някому. Главната улица. Пресечна точка на половин милион жизнени координати. Вечно жива, вечно възбудена, любознателна, простодушна и готова за ново приятелство. Не се ли крие в това тайната на неувяхващата младост на Пловдив, този 6000 годишен добродушен мъдрец?
все от вся души и от всего помышления наше горце. Господи Вседержителю, Боже, Отец наших, молим Тися, услыши и помилуй. Помилуй нас, Боже, повелите милости Твоей. Молим Тися, услыши и помилуй. Манастирите на Пловдив, църквите, иконите, стенописите, дърворязаните олтари. Един духовен полет и един горд спомен от времената на робството, когато българската църква свали поглед от небесата, за да се взре в трагичната съдба на народа и да запази живо под пепелищата националното самосъзнание. И този глас, Борис Христов, могъщия бас на Миланската скала, Метрополитен и Гранд Опера, който никога не загуби връзката с чистите извори на началото. Создателях святаго храма сего и о всех прежде почивших отцах и братьях здесь. Димитър Киров, един от многото художници, заради които градът, удостояван през годините с много имена, получи най-достойното от званията си – Пловдив, град на изкуствата. Опожарените икони. Една серия на художника. Една умислена и тревожна живопис. Или може би изповедално послание към съвременниците. Да опазят от разруха, от пожарището на космополитния нихилизъм, на електронното равнодушие, красотата, сътворявана от векове. Всъщност това не е ли примерът, който самият Пловдив даде на много други градове? И най-новата му творба, посветена с любов на учителя, Златю Бояджиев, учителят, човекът с притаената дяволита усмивка въгълчето на окото, който видя своя Пловдив както никой друг и приобщи цяло поколение пловдивски художници към великото таинство на красотата и хармонията в техните най-национални, най-български значения. Пловдив му се отблагодари. Днес още една от старите пловдивски къщи стана постоянна обител на неговото творчество.
потомък на забележителна живописна школа и сам иконописец, чието светци и мадони са селяни и овчарки. Сред многобройните художествени галерии в този град има една галерия, която не се споменава в нито един каталог. Тя се попълва с нови творби всеки път, когато художниците на Пловдив напускат своите ателиета, за да използват неограничените пространства на града. Изкуството, щедро подкрепено от градските власти, се превърна в едно от важните урбанистични измерения на Пловдив. То се вписа в профила на улиците, в интериора на сградите и стана една от надежните бариери срещу архитектурното безличие. А това е най-голямото художествено ателие, което използват децата на града, бъдещите му художници. Разбира се, ако вездесъщите автомобили не проявят претенциите си и за тези, за сега запазени асфалтни площи. Пловдив, един от най-старите градове в Европа. Първата крепостна стена съществувала хилядолетия преди Троянската война. Първият култов знак от новокаменната ера, открит тук. Преди 20 века Филип Македонски бе горд да даде на този завоюван от него град името си Филипополис. А още 4000 години преди това, тук, между 6 гранитни хълма, като в гнездо, вече е имало човешко поселение. Времето, което изтри от картите процъфтяващи градове, могъщи държави и горди цивилизации, за да ги превърне в прах, пепел и спомен. Защо то се оказа милостиво към Пловдив? Не мога да отговоря. Градът не е разкрил още всичките си тайни. Да върнеш на един град миналото му, да върнеш на едно минало величието му. И това е една от заслугите на археолозите, архитектите, реставраторите, художниците. Те потърсиха с грижлива ръка в дълбините на града, както се търси в стар семейен съндък, за да откриеш на дъното отдавна забравен накит, бабина снимка или връзка с писма. Едва ли има сграда в този град, чието основи да не са легнали върху останките на други строежи,
Едва ли има улица, под която да не лежи друг подревен път. И още едно докосване. Векове и епохи преди еленизма да остави тук своя мраморен почерк, по тези места се зароди и процъфтя цивилизацията на траките. Този златен спомен от тракийски времена, тези 9 съда, се завърнаха в Пловдив, след като триумфално обиколиха Лондон и Токио, Москва и Виена, Ню-Йорк и Женева, за да прибавят към блясъка си възторга на света. Един уникален шедьовър. Най-ценният паметник на изкуството от тази епоха, намерен в Тракия, чиято стойност далеч не се измерва с цената на повече от 6 кг чисто злато, от които е направен. А на това място реконструкцията на Пловдив беше спряна, строителството беше замразено, автомобилното движение отклонено. Издигнаха се защитни бетонни конструкции. И всичко това, за да се спасят няколко долетели от хилядолетията птици. Най-новата археологическа находка. Утре специалистите ще обобщят своите наблюдения, ще се изработят подробни скици, ще се направят снимки, ще се попълнят нови страници от научни публикации. А днес хората, смутени, очаровани, се взираха в загадъчния образ на жената, отправила към нас поглед, сякаш иска да сподели нещо, което никой не знае. Този амфитеатър възкръсна от забвение, изровен от развалините след 1800 години мълчание. И в безкрайния нанис на вековете 13 български века, 1300 години. По тези изтъпкани от копита византийски земи се зароди и процъфтя славянобългарската държава. Една нова цивилизация. Тя впи в себе си древни културни пластове и стана люлка на нови светоусещания, на нова култура, която даде своя принос в европейската духовна съкровищница. Денят е 24 май. Денят е най-светлият празник на България, най-радостният, всенародният. Това е празникът на Кирил и Методий, създателите на славянобългарската писменост, на буквите, на просветата и културата. Празник на учениците от села и градове, на учителите, на студентите, на професорите, на художниците, на артистите. Няма друг празник в България, който да блика тъй искрено и тъй дълбоко от народното сърце. Това е тържество на знанието, на книгата над тъмнината и невежеството. Този ден на братята Кирил и Методий, които огряха със сиянието на едно ново знание тези земи преди 11 века, се зароди спонтанно в недрата на народа. Пловдив бе градът, който пръв го отпразнува, и от тогава той завинаги стана всенароден. Дори в стара, довоенна България, на която никой не оспорваше едно от първите места в Европа по мизерия, дори и в тази България
Бащата продаваше воловете и последната си нивица, за да изпрати сина си да учи. И синовете на орачите ставаха учители, лекари и поети. Едно изстрадано звание. И Пловдив изстрада и заслужи днешния си ден. От някогашен град на тютюнев пролетариат, на хроническа безработица и остри социални борби, днес той е първостепенен университетски град. Вярвам в добротата и хуманността на един народ, чийто съкровен празник е Денят на буквите. Вярвам на един народ, който от векове е въздигнал просветата в религия, училището в храм на тази религия, с една единствена икона, черната дъска, с един единствен светец, учителя. И се опитвам да сдържа своята гордост.
Колко много градове лекомислено побързаха да се освободят от белезите на това, което неясно нарекоха провинциалност. Едно усилие само по себе си провинциално, което нанесе печални поражения в градския интериор. И колко хубаво е, че Пловдив, достолепен и древен, град без комплекси за малоценност, вгради в новия си климат старите обичаи на града. Не съм роден в Пловдив, но винаги, щом се завърна в него, се завръщам в детството си с една неделна духова музика, която свири увертюри от оперети, с разхождащите се край фонтана, с малките сладкарнички край тротуарите и с децата, които вечно хленчат за сладолет. И на единия, и на другия драматург, и тогава да решим. Така. Ако зрителите бъдат благосклонни към мен и моето изкуство бъде оценено... От боговете, от боговете! Ще поканя всички на трапезата! Като мъжете не сте ги виждали, правите, погладете по лицата си и след това облегнати на софите, тръгнете и запейте песен старческа. И какво ще направите, като вземете парите? Най-напред ще изгоним доносниците на лъжците. И все пак най-забележителното от измеренията на Пловдив остава изкуството. Едно гостуване на Националния театър от София, фестивал на куклени театри или българско документално кино, на Световния телевизионен театър или камерната музика, балетен концерт в един от дворовете на Стария град като този или рецитал на млад поет. Ще изложат графиките си мексикански художници или ще гостува Ленинградската филхармония, или както в тази къща.
И както всеки нов ден, Пловдив започва това утро с обичайния си ритъм. Светът на Аристофан от снощи ще бъде прибран в съндъците, за да освободи сцената за Шекспир или Брехт, за опера на Верди или балет на Чайковски. Зрителите отдавна са на работните си места. Започнал е още един ден. Жана Дарк, ораторията на Онегер. Ние сме първите слушатели на тази творба по време на репетиция на Пловдивската филхармония под диригентството на един от най-големите български диригенти – Добрин Петков. Само след няколко дни на Международния фестивал Софийски музикални седмици в столицата на България, изпълнението на пловдивчани ще бъде определено единодушно като забележително музикално събитие за годината. Пловдив, вечният град в долината на Траките, прикътан между гранитните хълмове като в топло гнездо. Аз винаги се завръщам в този град, привлечен от свенливата му нежност и топлота, от тихите стари улички и неизчерпаемата му жизненост. И от едно момче, което каквото и да се случи, ще се опитва да запази равновесие и да стигне до целта, която си определил.